Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Предаването ни днес е посветено изцяло на резултатите от изборите за Европейски парламент. Ще видите коментар и последни новини от Франция, Германия и Италия, държавите с най-много евродепутати. Ето какво решиха 360 милиона избиратели. Дясноцентристката ЕНП остава най-голямото политическо семейство в общността. Според данните към момента тя ще има 185 депутати. Социалисти и демократи са втори с 137 мандата, а трети с 79 са либералите от групата Обнови Европа, които обаче губят част от местата си. Подкрепа губят и зелените. Новата тенденция е възходът на крайната десница в Европа, която ще има по-сериозно присъствие. Европейските консерватори и реформисти печелят 73 мандата, а крайно дясната идентичност и демокрация 58. Шест български партии ще изпратят депутати в новия Европарламент при обработени 85,11% от протоколите на ЦИК до този момент. В мандати разпределението би изглеждало така. 5 депутати за ГЕРБ СДС, по 3 за ППДБ, Възраждане и ДПС, 2 за БСП и 1 за Има такъв народ. Резултатите от националните избори за български парламент обаче са по-различни. В Народното събрание ще има 7 партии при 85,47% обработени протоколи от ЦИК. ГЕРБ СДС е печели вота, изненадата е партия Възраждане, която прескача 4%-овата бариера. Величие, извинявам се. А преди час лидерът на Да, България Христо Иванов подаде оставка като председател на партията. Оставката е приета от изпълнителния съвет. Аргументът на Иванов е, че този резултат за коалицията изисква поемането на лидерска отговорност. Ето и откъде дойде дясната вълна в Европа. В Италия спечели партията на премиера Джорджа Мелони и италиански братя. В Белгия крайно дясната Фламс Беланг взе най-много гласове, а премиерът Александър Декро подаде оставка. Историческа победа и за Австрийската партия на свободата, за която гласуваха 25% от избирателите. Крайно дясната алтернатива за Германия е втора политическа сила в своята страна. В Нидерландия десният популист Герд Вилдерс също остана втори, но неговата партия ще има 6 евродепутати, а досега имаше само един. В Унгария спечели управляващата партия на Виктор Орбан с 43%, но Фидес губи около 10% в сравнение с предишни избори. Най-убедителната победа на крайната десница е във Франция. Снощи президентът Емануел Макрон светкавично насрочи парламентарни избори, след като национален сбор на Марин Ле Пен взе над 32% от гласовете, двойно повече от неговия центристки алианс Ренесанс. Резултатите на Макрон – 14,60% са близки до тези на социалистите – 13,83%. Предсрочният парламентарен вот ще се проведе на 30 юни и на 7 юли. Ето част от изказванията на двамата лидери в изборната нощ. Реших да ви дам правото да решите какво да бъде бъдещето на нашата република, като гласувате. Чух посланията ви и притесненията ви и няма да ги оставя без отговор. Знам, че мога да разчитам на вас да гласувате активно на 30 юни и на 7 юли. Франция се нуждае от силно мнозинство, за да може да функционира в хармония и спокойствие. Французите се произнесоха. Тези исторически избори показаха, че когато хората гласуват, хората печелят. С 32% национален сбор получи най-високия резултат в сравнение с всички партии изобщо от над 40 години. Приветствам решението на президента да разпусне парламента. То беше и единственото логично. Готови сме да управляваме, ако французите ни се доверят на предстоящите парламентарни избори. Знаете, Франция е президентска република и Емануел Макрон остава на поста си. Възможно е обаче да му се наложи да работи с правителство на национален сбор. Още за това, кой ще е техния кандидат за премиер и как се коментира във Франция драматичното политическо развитие, от Париж включваме сега нашия специален пратеник Ива Стойкова и оператора Борислава Борисова.
Ива, привет! Има ли яснота кога ще започне новата изборна кампания във Франция и кои ще са кандидатите за премиер? Здравейте! Практически европейските избори естествено преляха към национални, след като президентът Емануел Макрон разпусна националното събрание. Практически предизборната кампания започна, защото вече се спрягат имена. Любопитното е, че големите победители от снощи, Национален сбор, вече спрягат за свой премиер Жордан Бардела, който беше водач на Евролистата. Той няма да бъде в листите за национално събрание, но така или иначе е сочен за фаворит, за номинация за бъдещ премиер. И наистина Емануел Макрон, президентът, може да се окаже в такава ситуация, да довърши мандата си в съжителство, както казват във Франция, с правителство на крайната десница. Дали това ще се случи, разбира се, все още не знаем. Много са неизвестните, но се говори и за нещо друго. Тук се коментира, че това беше репетиция за президентските избори и е възможен и друг сценарий, тъй като Емануел Макрон няма повече право да се кандидатира след втория си мандат. Във Франция може да се случи следното. Марин Лю Пен, която е вечната кандидатка и която непрекъснато губеше от него, този път да успее и да управлява заедно със своя млад лидер Жордан Бардела, когато номинира и с чиято помощ успя да мобилизира младия вот и вота на недоволните от управлението на Емануел Макрон французи. Има и още нещо. Тези избори се превърнаха някак си в лична битка между Емануел Макрон и Марин Лю Пен. Поне така коментира специално за нас журналистката от телевизия BFM Нора Амади. Вижте какво каза тя. Това е провал за президентската коалиция на Емануел Макрон, защото той беше лично ангажиран с кампанията. Откакто беше избран за първия си мандат за президент през 2017, той води директна битка с националния сбор. Така че това е личен провал за президента. Провал и за стратегията на неговата водеща кандидатка в листата Валери Айе, която не успя да достигне до хората. И на трето място, тези избори бяха тест в средата на мандата на Макрон. Не сме имали избори от неговото преизбиране през 2022. Става дума за отхвърляне на неговата политика. Имаше големи протести срещу прокараната от него пенсионна реформа. Французите не са съгласни с промените за помощите за безработица. Освен това, много политици от президентския лагер не са одобрявани от французите. Накратко става дума за наказателен вот срещу политиката на управляващите. Остава да разберем как това ще бъде възприето на високо равнище. От лагера на Макрон се чуват гласове, че става дума за колективен провал и възход на крайната десница. Десница се наблюдава в цяла Европа. До голяма степен обяснението за резултатите и за безпрецедентната историческа, дори наричана тук, победа на крайната десница, се обясняват и с притесненията на гражданите в чисто икономически план. Вижте какво каза също специално за БНТ Елица Гъдева, журналист в телевизия Франс 24. Емануел Макрон винаги е бил виждан като президента на богатите, но с тези негови реформи той затвърди тази негова позиция в Франция. И хората просто са уморени. Те нямат истински лидер в центъра, на когото да могат да посветят своя вот и се обръщат към десницата. Защото десницата обещава повече икономическа сигурност, десницата обещава като цяло повече сигурност. А сега с идването на Олимпийските игри може да видим тревога и притеснение за потенциалните терористични атаки, които могат да се случат по време на Олимпийските игри. И виждаме като цяло една нормализация на антимигрантската, антимюсюлманската риторика от партията на Бардела. Тоест това са темите, които вълнуват обществото, а не толкова подкрепата за Украйна, например, която демонстрира президента Макрон. Да, не бих казала, че подкрепата за Украйна вълнува нормалните французи, като цяло по-голямата маса от гласоподавателите. И те смятат, че твърде много пари са инвестирани в Украйна, а не в, например, безработицата във Франция и икономическата несигурност. И Бардела се
как да кажем, захваща за тези притеснения, тази несигурност и обещава икономически възход. Въпреки че, например, в неговия екип няма затвърдени икономисти, които да могат да направят такъв реалистичен анализ на дали икономическата ситуация би могла да се подобри. Ива, благодаря ти и ще очакваме репортажите в следващите ни емисии. За коментар на изборните резултати в Европа в студиото сега е Весела Чернева, заместник директор на Европейския съвет за външна политика. Добър ден, госпожо Чернева. Здравейте. Така, независимо от широко коментирания успех на крайната десница, очакван наистина, с нощи Роберта Мецола и Урсула фон дер Лайен обявиха победа на, така както те го нарекоха, разумния център дясно в Европа. Кои са всъщност неговите стълбове, основни? Да, можем да кажем, че имаше наистина възход на крайната десница, но това беше много по-малък, отколкото се очакваше. И центристските партии продължават да имат мнозинство в Европейския парламент. Всяка политика е местна и национална. По същия начин това беше и на европейските избори. Затова видяхме във Франция загуба на Макрон. По подобен начин стои ситуацията в Германия. Но от друга страна видяхме самата Мелони в Италия и в Полша министър-председателя Туск. Двама шефове на правителства, които всъщност получиха, така да се каже, похвала от своите гласоподаватели. Те са Туск в Европейската народна партия, Мецола в консервативната фракция. Те изглеждат като така по-стабилните в момента, които биха подкрепили втори мандат на фон дер Лайен. Споменахте Германия. Предлагам, преди да продължим разговора, да покажем новините от там. ХДС води с 30%, но Алтернатива за Германия ги следва с близо 16%. Тя изпреварва както социалистите, така и зелените. И преди минути стана ясно, че водачът на листата на партията, Максимилиан Кра, е изключен от групата и в Европейския парламент. Това решение е взето от бъдещите депутати в Европарламента, но стана ясно, че той все пак не е изключен от него. Ще бъде евродепутат. Теодора Гатева и операторът Огнян Колчаков разказват още. Големият победител тук е крайно дясната Алтернатива за Германия, въпреки че се нарежда на второ място с около 16%. Това обаче е с 5% повече, отколкото подкрепата на предишните европейски избори. Крайно дясната партия печели въпреки всичките скандали, свързани с нейното име. Голямата разлика, която аз наблюдавам през последните месеци и години при Алтернатива за Германия, е, че те станаха по-умни и по-тихи. Вече не излагат на показ вътрешните си търкания и вътрешната борба за власт, както правеха много дълго време. Няма да ги чуете с много силно политическо позициониране, с силни изказвания в ежедневния публичен дебат. Изградиха своего рода предпазен екран. Въпросът сега е, когато ще бъдат повече в публичното полезрение, дали ще са в състояние да стабилизират подкрепата, която привлякоха. Крайно дясната Алтернатива за Германия успява да увлече вота и на по-младите избиратели. За първи път в Германия гласуваха 16 и 17 годишните. Алтернатива за Германия със своите емоционални послания, с много упростения политически светоглед, успява да оцели точно сърцата на младите. Ако погледнете към крайно дясното и как то се разви през последните години, можем да гадаем как сегашните резултати ще се отразят у дома, в отделните държави и на ниво Европейски парламент. Очевидно 16% за Алтернатива за Германия е много висок резултат. Има и нова партия, повече лява, но с популистски уклон, Съюзът на Сара Вагенкнехт. Това са първи избори за тях и веднага имат около 6% от гласовете. Зелените губят много. Ще бъде интересно да се види ефектът от тази динамика на национално ниво.
Победителите, според социологическите изследвания, са консервативният блок християн-демократически, християн-социален съюз. Те вече заговориха за край на лявоцентристското правителство на канцлера Олаф Шолц, защото неговата партия, германската социал-демократическа партия, се нарежда на трето място със своите 14%, което за тях е огромна загуба. Помощта за Украйна, икономиката и климата са сред темите, които вълнуват германците и които ще трябва да решава бъдещият Европейски парламент. До година тук има парламентарни избори и вотът се смята за отражение на нагласите на германците. И така, госпожо Чернева, какво да очакваме в Европейския парламент от тази така разностранна, разнообразна десница? Виждаме какво се случва. Лидерът е изключен от групата точно преди всъщност да бъде конституиран парламента. Ще успеят ли да се обединят, да станат фактор, който ще зависи от него взимането на решения, или ще останат разпокъсани и маргинализирани партиите от крайната десница, горе-долу както беше до сега? Моята прогноза е, че по-скоро те няма да успеят да постигнат тази спойка, която имат по-центристските партии в Европейския парламент, просто защото за много от тези партии така омразата към съседа, ако мога да кажа, е част от идеологията им. Тоест, как италианци и французи националисти, например, постигат съгласие, трудно да си представим. Въпреки това обаче ще видим консолидация в крайното дясно. Не случайно лидерът на Алтернатива за Германия бил изключен. Това е за да може партията да стане част от фракцията на идентичността. Тази фракция ще бъде вероятно и една от търсените по отношение на различни коалиции. Тоест, важно е политическите семейства, какви бройки имат в Европейския парламент. Но нека да кажем, че все пак от настроенията в Европейския парламент няма да зависи всичко в Съюза. Много повече ще зависи от страните членки, от правителствата, и затова кризата във Франция и в Германия, политическата, ще има отражение върху Европейския съюз. Същевременно трябва да виждаме наистина, че имаше и няколко добри новини, като например победата на Туск в Полша, която беше доста неочаквана. Лидерите на политическите групи ще се съберат във вторник на първата си официална среща след вота. Какво да очакваме? Тази среща трябваше да се спре върху основните кандидатури за председател на Европейската комисия, за председател на съвета, за върховен представител по външната политика. В този разговор голяма роля, разбира се, имат Франция и Германия. Така че на този етап аз не очаквам да има големи промени, но при всички случаи и за Макрон, и за Шолц ще е много важно как те ще позиционират своите правителства, да вземат, така да се каже, максималното от този разговор, което след това да представят пред своите избиратели вътре вкъщи и да ги убедят, че те наистина могат да защитават интересите на своите страни, на своите общества в Европейския съюз. И накрая, какви са все пак шансовете на госпожа фон дер Лайен за втори мандат? Шансовете са добри, шансовете са големи. Европейската народна партия се така оформи като средата в Европейския парламент. Аз все пак мисля, че фон дер Лайен ще получи подкрепата на центристските партии, може би на някаква част и от по-консервативния спектър. Друг е въпросът до каква степен ще видим представителство на Централна и Източна Европа в тези големи греми, в тези формати на Европейския съюз. Мисля, че това е особено важно за страна като България, да видим дали ще има източноевропеец, било върховен представител, до сега не е имало такъв, или пък председател на Европейския съвет. Госпожо Чернева, благодаря ви. Тепърва предстои коментара, според мен, при развитието на събитията след тези избори. Благодаря и аз. Очаквано в Италия премиерът Джорджа Мелони запази лидерските позиции на своята партия с над 28% от гласовете.
Социал-демократите печелят 24%. Лига на Матео Салвини, Форца Италия на бившия премиер Силвио Берлуцкони и популистското движение 5 звезди на комика Бепе Грило имат близки резултати, малко над 9%. С още информация на скайп линията от Рим, сега е нашата колежка от РАИ Ирина Стоилова. Добър ден! Здравей, Ирина. Победата на Мелони идва дни преди Италия да бъде домакин на срещата на върха на G7 в Пулия. Как коментира тя резултата и намеренията си за работата в Европейския парламент? Да, най-значимата новина от европейските избори в Италия е, че партиите от управляващата коалиция не само запазиха позициите си, но и ги затвърдиха с още по-висок резултат в сравнение с политическите избори преди 2 години. По последни данни, партията на Мелони набира с 3% повече от последните парламентарни избори, тук почти 29% сега. Така Италия прави изключение от общата тенденция в другите големи европейски страни, като Франция и Германия, където управляващите партии бяха наказани от избирателите и загубиха гласове. Именно това коментира Мелони. Тя, разбира се, беше доволна и посрещната с ръкопляскания в централата на партията и италиански братя. Мелони каза, че възприема резултата от изборите като послание от италианците да върви напред с още по-голяма сила и увереност. Тя каза, че се гордее, че италианската нация, Мелони винаги използва израза нация, а не народ, ще се представи с най-силното сред останалите правителства на предстоящата среща на G7, на която Италия е домакин, а по същия начин ще представя Италия и в Европа с най-силното правителство. Тя допълни, че в управлението си е трябвало да взима трудни решения, но избрала това, което е в интерес на Италия, а не на тесния партиен интерес и се радва, че това е било разбрано от италианските. Нейната партия е част от консерваторите си. След успеха си на изборите, Мелони може да има решаваща роля за баланса в Европейския парламент и дори да се окаже в ролята на кингмейкър за това кой да бъде следващия председател на Европейската комисия и за това дали ще остане Урсула фон дер Лайен за втори мандат или ще има друга фигура. Например, в Италия се говореше за това да бъде предложен Марио Драги, но Мелони все още не се е произнесла за това. Мелони е в добри лични отношения с Урсула фон дер Лайен, но пък политически е по-близка до крайно десните партии, макар че откакто дойде на власт, стана по-умерена в изказванията си и не толкова антиевропейска. Нейният девиз е Италия ще промени Европа, като иска Европейският съюз да има по-малко бюрокрация и повече прагматизъм. Тя е за промяна на пакта за стабилност и на зелената сделка и за нова система за преразпределение на имигрантите в европейските страни. Знаят, че това е един от най-големите проблеми в Италия. Ирина, за съжаление, времето ни свърши и затова с две думи. Бяха ли важни в Италия тези европейски избори? Да, определено тези избори бяха много важни, особено заради трудната геополитическа ситуация в света, когато на карта е бъдещето на Европа и това дали ще има роля в глобалните процеси. За първи път имаше голям интерес, необичаен за европейски избори в Италия. В миналото партиите излъчваха за Европейския парламент кандидати, обикновено възрастни политици в края на кариерата им или тези, от които искаха да се отърват. Докато сега лидерите на основните партии лично и активно водиха кампаниите и бяха водачи на листи. Тук в Италия това се коментира като знак, че расте разбирането за ролята на Обединена Европа, че все пак има прогрес в европейската интеграция и институции. Ирина, благодаря ти. Така завършваме днес. Още новини и коментари за европейските избори, както и за българските национални избори, разбира се, ще видите в следващите ни новинарски емисии. Довиждане!